дай. Дай гумата. Дай, Хеко. Дай гумата. Дръж, татко, дръж, тате, дръж. Дръж, тате, гумата. Дай, Хеко, гумата. Дай. Дай гумата, Хектора. Хайде. Къде е гумата? Дай гумата, Хеко. Дай гумата. Дръж, татко, дръж. Дръж, тате, гумата. Дръж. Дай, Хекторе, гумата. Дай, моето момченци. Дай. Браво, миличка. Къде ти е, татко, гумата? А? Емили, къде е гумата, тате? Ставай. Браво, бе, тате. Къде е гумата, бе, татко? А? Къде? На. Ето ти гумата, заповядай. Ето. Дай, Хекторе, гумата. Дай, Хекторе. Дай. Дай, Хеко, гумата. Браво, татко. Дръж. Дръж, тате, гумата. Дръж. Хекторе, дай гумата. Дай, моето момче, гумата. Браво, моето момченци. Браво, дай гумата. Дай гумата. Айде, Хеко, дай гумата, моето момченци. Дай гумата. Дай гумата. Айде, ош. Дай гумата. Дай гумата. Дай гумата. Дай.